Разговорът за образование с професор Донев става все по-дълбок и по-дълбок. Професоре, вече сме свидетели на реиздание на вашата книга «Как да не ни личи, когато сме прости». Можете ли да кажете няколко от техниките, от основните постулати, които сте засегнали в четивото? Основно в книгата аз се занимавам с превентивните мерки, които човек трябва да положи, когато е прост, за да не се разбере. Разбира се, първата и най-основна, най-важна мярка, той е да не говори. И да не издава каквито и да било, по какъвто и да било начин, своите мисли, ако въобще има такива. Затова аз препоръчвам основно да се кима, не много силно, защото някои хора поради силно кимане се удрят главите в различни места. Може да се издават мучащи звуци от типа или не повече от това. Другото нещо, на което аз наблягам в книгата, е хората, които са прости, да си купуват скъпи бижута. Да, и да носят ярки дрехи, защото по този начин те отклоняват вниманието. Значи ти гледаш бижуто, ти гледаш дрехата, обувката, аксесуара, нали? Да ходят с отворени паспорти, разтворени, да се виждат вътре митниците и границите, през които са минавали. Да. Всичко това разсейва човека, разсейва неговия партньор и той не забелязва, че този е прост човек. Тоест, малко повече лукс, за да се маскира простотията. Точно така. И третото нещо, на което аз наблягам в моята книга, все пак тя е 4 страници. Нали? Третото нещо, на което наблягам, е когато човек реши, че е прост, т.е. ако се е двоумял, в един момент реши, че е прост, просто да го каже моментално на другите. А, как така? По този начин те ще знаят, че той е прост, но ще се държат с него все едно, че не е прост. И на него няма да му личи. Защото когато един човек е прост и ти се държиш с него като такъв, на него почва да му личи.